Няма ужас. Я го затвори точка Дардан самята. Що не обутиш? Защото целоновинът ще е по-мокър. Тъй, добре, дай му ги... Горе имаш или джапанки. Добре, ама за венци. И той ли по чорапи? А той ако смени тези, ще обуи чорапите. Да, добре. Къде отиде отец Митко? А, добре. Цяла на води. Да. Утре школно. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги в века на вековете. Амин. Слава Тебе, Боже! Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тебе, Боже! Господи, помилуй ме! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Слава на Отца и Сина и Светия Дух, и сега, и винаги, и во веки веков. Амин. Господи Боже на моето спасение, дигни ми нощем викам пред Тебе, да разлезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото си към молбата ми, защото душата ви се насити на нещастия и животът ви се приближи до преизподнята. Аз се сравнявах с тия, които слизат в гроб. Станах като човек без Да прославим. Душата ми величае Господа и духът ми се зарадва в Бога Спасителя мой. Почтима от херовимите и несравнимо пославна от серафимите. Неедно родила Бог Слово, Тебе, която си наистина Богородица, величае. Задето той ни услуга. Елай там, Ти ми сниматься. Да се загънат с тях. Да после. Опа. Много хубава мента, виж как мирише на мента. Благословени нашия Бог, сега и винаги в века на вековете. Амин.
Боже, свети грех себе смърт, милуй нас. Свети Боже, свети грех себе смърт, милуй нас. Свети Боже, свети грех себе смърт, милуй нас. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Пресвета Троица, милуй нас. Господи, си греховете ни, владико, прости беззаконията ни. Свети почти изцели учени дали Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да свети Твоето име, да бъде Твоето царство, бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. На същия ни хляб дай ни днес, прости ни долари, както и ние прощаваме от длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Това е царството и силата и славата и Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във века на вековете. Амин. Мир на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да се освети тази вода чрез силата, действието и свидетелството на Светия Дух на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Тази вода благодатта на избавлението и благословението от река Йордан на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Да, освещаващото действие на свръхестествената божествена Троица на Господа да се помоли. Господи, помилуй. На светинство, свещението на разум и благочестието, чрез влизането на Светия Дух на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Тази вода, прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Които ще се кръщават тази вода, достойни за нетленното царство на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Христос, за тези, които пристъпват сега към светото кръщение и за тяхното спасение на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Да каже тази вода за тях баня на обновлението и да станат синове на светлината и наследници на вечните блага на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Участници в кръстната смърт и славното възкресение на Христа, нашия Спасител, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Да запазят те облеклото на кръщението и обручението с духа, чисто и непорочно, в страшния ден на Христа, нашия праведен съдия, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Да бъде тази вода за тях баня на обновлението, за прощение на греховете и дреха на нетлението на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Господ Бог гласа на нашето моление, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да бъдат избавени те и ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Ти спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Заедно с всички свети и пресветата Пресвятая Богородице, моля Христа, моля за нас. Богородица и всяка Дева Мария, нека си на себе си един от дух, целият живот на Христа, Бога да отдаде. Отца и отроби едничък, знаеш тайните на човечето, защото няма нищо скрито пред Тебе, всичко е разтворено и открито пред Твоите очи. Познавайки ми, не дей да отвръщаш лицето си от мене, но като отминаваш греховете на човеците, презри моите прегрешения, отмини от телесната скърбнота и душевната нечистота и цял ми освети с Твоята съвършенна невидима сила и духовна десница, за да не би като обявявам свободата на други, като я преподавам с пълна вяра в Твоето неизказано човеколюбие, самият аз като роб на греха да бъда негоден. Едничък благ и човеколюбив владико, нека се не върна унизението с рамен, но изпрати ми сила отгоре и укрепи ме за службата на предстоящото велико и небесно Твое таинство, избави Твоите чада, Теодор и Георги, които ще се възродят чрез моето океанство, издигни ги върху основата на апостолите и пророците и не дай ги събаря, но ги насъди като истински младочки в Твоята света, съборна и апостолска църква и не ги изтръгвай, тъй че като напредват в благочестие, да се слави чрез тях Твоето пресвято име, на Отца и Сина и Светия Дух,
сега и винаги във века на вековете. Амин. Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Господи, чудни дела Твои, ние дивни със слово доволно бъде пени от чудес Твое. Господи, чудни са Твоите дела и никое човешко слово не е достатъчно да възпеем Твоите чудеса. Защото Ти като си привел по свое желание битие всичко от нищо със своята мощ, държиш цялото творение със своя благ промисъл, управляваш целия свят. Ти като си съставил творението, 4 стихии, 4 времена си увенчал годишния кръг. От Тебе треперят всички разумни сили. Тебе възстава слънцето, Тебе слави луната, Тебе срещат звездите. Тебе слуша светлината, от Тебе тръпнат бездните, на Тебе слугват изводите. Ангелските сили на Тебе служат, с архангелските ликове на Тебе се покланят. Ще изгледат червени като раци. Страхват Твоята непрестъпна слава, закриват лицата си. Защото Ти, бидейки Бог, неописуем, безначален и неизразим, дойде на земята като прие образ на раб и се уподоби на човек, тъй като по Твоята сърдечна милост владико, Ти не се стърпя да гледа човешкия род, измъчван от дявола, а дойде и ни спаси. Изповядваме благодатта, възвестяваме милостта, не скриваме благодеянието. Ти спаси рожбите на нашето естество, освети девическата отроба с Твоето раждане. Цялото творение възпява Тебе, Евилия си, защото Ти, Боже наш, се яви на земята и живя с човеците. Ти освети водите на река Йордан, като изпрати на тях от небето през Светия Твой дух. Сам Ти, човеколюбиви и царю Господи, сега дойди чрез слизането на Твоя Свети дух и освети тази вода. Амин. Човеколюбче царю Господи, приди и мине наитием Святаго Духа и освети водно сию. Амин. Сами царю Господи, приди сега чрез влизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Амин. Дай на изкуплението и благословението от река Йордан, направи я извор на нетление, осветителен дар, очистваща грехове, предпазваща от болки, гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила изпълнена, да бягат от нея зломислящите за създанието Ти, защото призовах чудното, славно и страшно за враговете Твое име, Господи, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Да съкрушат се под знамением образа креста Твоего, вся съпротивния сили. Амин. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Молим Те се, Господи, да отстъпят от нас всички въздушни и смъртни призраци, да се ни открие в тази вода тъмен демон, нито да слезе с кръщаваните зъл дух, който причинява потъмнение на мислите и забъркване на ума, но Ти, владико на всичко, направи тази вода да бъде вода за изкупление, вода за освещение, за очистване плът и дух, за разслабване окови, за прощаване прегрешение, за просвета на душата, баня на възраждане, обнова на духа, дарба на осиновение, облекло за нетление, извор на вечен живот. Защото Ти си казал, Господи, умийте се, ще бъдете чисти, махнете злините от душите си. Ти си им дарил свише възраждането чрез вода и дух. Яви се, Господи, чрез тази вода и да се пресътворят кръщаваните в нея, за да отхвърлят ветхия човек, който изтлява в прелъстителни похоти, а да се облекат в новия човек, който се обновява по образа на своя Създател Бога. Так като се срасна с подобието на Твоята кръстна смърт, чрез кръщението, да бъдат участници и в Твоето славно възкресение. И като опазят дара на Светия Твой Дух, като възрастат залога на благодатта, да получат наградата на горното призвание и да се причислят към първородните, които са записани на небето с Тебе, Бога и Господа наш Исус Христос, защото на Тебе подобава слава, власт, чест и поклонение, заедно с безначалния Твой Отец и с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги във века на вековете. Амин. На всички.
Господа. Тебе, Господи. На Господа да се помолим. Владико Господи Боже на нашите отци, който си изпратил на ония, които са били в Ноевия ковчег, дълъг с маслини на плон като уста, знак на примирение и на спасение от потопа, и с това си предобразил таинството на благодатта, който си дал плода на маслината за изпълнение на Твоите свети таинства, и чрез него се изпълни с Дух Свети онези, които са били в закона, и усъвършенстваш тези, които са в благодатта. Сам Ти, Господи, благослови този елей с силата, действието и слизането на Светия Твой Дух, за да бъде Той помазание за нетление, оръжие на правда, обнова на душа и тяло, отражение на всяко дяволско действие, за отстраняване на всички зъни от Божиите чада. Георги и Теодор, които с вяра ще бъдат помазани от Него за Твоя слава и за слава на единородния Твой Син и на пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги във века на вековете. Амин. Да внимаваме. Алилуя. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За изцеление на душата и тялото. Амин. За да слуша вярата. Амин. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха. Амин. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха. Амин. За да ходи по стъпките на Твоите святки заповеди. Амин. Помазва се Божия раб Георги. Вселена радост в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Помазва се Божия раб Георги. Вселена радост в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За изцеление на душата и тялото. Амин. За да слуша вярата. Амин. За да слуша вярата. Амин. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха. Амин. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха. Амин. За да ходи по стъпките на Твоите святи заповеди. Амин. Помазва се Божият раб Теодор, вселена радост в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. И вземайте кръстове, коя ще ви Кръщава се Божият раб Георги. В името на Отца. Леко! Амин! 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 Кръстница! Помагай да излиза. Амин! Добре, спокойно. Ето в мене чершафа, дай. Дай да се хвана с Сега, дай ми. Кръщава се Божият раб Теодор. Той мокър целек. Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Кръстницата край. Дойде тук. Тодор, леко. Бързо го завиди, бързо го завиди. Но той те перече не. Сега ще отиде веднага на пече. Можеш косата му да... С Световно Миро ще го направим там пред камината.
Него не са го питали. И да чакаме да направим всичко заради къде ми е книгата? Вземайте това, вземайте това. Това не може. Боже Вседержителю, извор на благата, слънцето на правдата, който за уния, що са мрак, си направил да светне светлината за спасение, чрез явяването на единородния Твой Син и Бог наш, и си подарил на нас недостойните много ценно очищение, светото кръщение и божествено освещение, животворното помазание. Блажен е он, комуто беззаконията са простени, чието грехове са покрити. Блажен е онзи човек, който Господ няма да мени в грях, и в чието дух няма лукавство. Докле мълчах и стощиха се костите ми от всекидневното огъня. Праведници, тържествувайте, всички прави по сърце. Докса патрикеиум, ке агиум мемати, ке нин, ке аи, ке Истосе онас, тонен онамин. Блажен е оня, комуто беззаконията са простени и чието грехове са покрити. Сега следва помазването с Светомир. Отец Георги изпя 31-и псалом. Това е псалома, с който кръстените се приемат в общността. Помазване с Светомир. Второто таинство. Благословен си Господи Боже, Вседържител, извор на благата, слънце на правдата, който за ония, които са в мрак, се направил да светне светлина за спасение чрез вярването на единородния Твой Син Бог наш, и си подарил на нас недостойните многоценно очищение, светото кръщение и божествено освещение в животворното помазание, който сега се благоволил да възроди на посветените си чада, Георги и Теодор, чрез вода и дух, и си им дарил прошка на волните и неволни грехове. Сам ти, благосърдник Владико, се царю, подари им и печата на дара на светия, съсилен и поклоняем Твоя дух, комуто се покланяме, и причастието на светото тяло и драгоценната кръв на Твоя Христос. Запази ги в Твоето освящение, утвърди ги в православната вяра, избави ги от лукавие и от всичките му зли дела, чрез спасителния страх Божий. Опази душите им чистота и правда, така като ти благогаждат във всяко дело и слово, да станат синове и наследници на Твоето небесно царство. Защото Ти си наш Бог, който милва и спасява, и на Тебе въздаваме слава с Твоя единороден Син и с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и във века на вековете. Амин. Печат, дара Духа Святаго. Амин.
Печат на дара на Светия Дух. Амин. Печат на дара на Светия Дух. Амин. Печат на дара на Светия Дух. Амин. Печат на дара на Светия Дух. Амин. Печат на дара на Светия Дух. Амин. Печат на дара на Светия Дух. Амин. Печат на дара на Светия Дух. Амин. Печат на дара на Светия Дух. Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат на дара на Светия Дух. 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 Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. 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 Къде Таньока имаш тук? В него. Облича се Божият раб Георги в дреха на правда в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Облича се Божият раб Теодор в дреха на правда в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Много милостиви Христе Боже наш, Ти, който се облича със светлина като с дреха, подай ни светло деяние. Много милостиви Христе Боже наш, Ти, който се обличаш със светлина като дреха, подай ми светло деяние. Дайте две свещи. Две големи свещи. Да, чуха там. Ам дълги гащи няма ли? Трябва да се чуе. Те мокри са. Сушат се сега. Ничего си мога. Не от тези. Става. Вие сте светлината на света, тъй да светне светлината ви пред човеците, за да видят вашите добри дела и да прославят небесния ваш Отец. Амин. Илици. Лици во Христа крестисте ся, во Христа облеклосте ся. Алилуя! Всички, които в Христа се кръстихте, в Христа се облякохте. Алилуя! Елици во Христа крестихте ся, во Христа облекохте ся. Алилуя! Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно во веки веков. Амин. Во Христа облекохте ся. Алилуя! Всички, които в Христа се кръстихте, в Христа се облякохте. Алилуя! Да внимаваме мир на всички премъдрост. Изпосла
Посланието на свети апостол Павла към римляни четения. Да внимаваме. Братя, всички ние, които се кръстихме в Христа и Исуса, в Неговата смърт се кръстихме. И тъй ние се погребахме с Него чрез кръщението в смъртта, така както Христос възкръсна от мъртвите чрез славата на Отца, тъй и ние да ходим в обновен живот. Защото ако сме сраснати с подобието на смъртта Му, то ще бъдем съучастници на възкресението, като знаем това, че ветхият наш човек е разпнат с Него, за да бъде унищожено греховното тяло, та да не бъдем вече роби на греха. Защото който е умрял, той се е освободил от грях. Ако пък сме умрели с Христа, вярваме, че ще живеем с Него, знаейки, че Христос веднъж възкръснал от мъртвите вече не умира. Смъртта няма вече власт над Него. Колкото до това, че Той умря веднъж за греха, а колкото до това, че живее за Бога. Тъй и ние считайте себе си мъртви за греха, обаче живи за Бога в Христа Исуса, нашия Господ. Мир на Тебе, която прочете. Алилуя, алилуя, алилуя. Господи, моя светлина и мое спасение, от кого ще се боя? Алилуя. Премъдрост. Иска да върви след мене, нека вземе кръста си и да ме последва. Амин. Който иска да върви след мене, нека вземе кръста си и да ме последва. Амин. Да се удостоим да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички. Светото Евангелие по евангелиста Матея. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. По това време 11-те ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като приближи Исус, заговори им ръчат: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй, идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всички дни, до свършъка на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Владико Господи Боже, който подари на Твоите чеда Георги и Теодор изкупление на греховете чрез светото кръщение им даде възведен живот, сам благослови да сега и винаги в техните сърца светлината на Твоето божествено лице. Опази щита на вярата им Христос и духа на нашия Бог. Амин. Оправдан си, просветен си, осветен си, умит си в името на нашия Господ Исус Христос и духа на нашия Бог. Амин. Ще ги изтрием сега. Миропомаза ти се уми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Ти се кръсти, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Хартийка за косата. Тако няма, май. Стигна се Божият раб Теодор в името на Отца Амин. и Сина Амин.
Светия Дух. Амин. Амин. Подстригва се Божият раб Георги в името на Отца Амин. и Сина Амин. и Светия Дух. Амин. Помилвай ни, Боже, според Твоята велика милост. Молим Те се, послушай ни, помилвай. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. На чистото изповедание на всяко благочестие изпълнение. Кирие елейсон, Кирие елейсон, Кирие елейсон. Отца и Сина и Светия Дух въздаваме слава сега и винаги в века на вековете. Амин. Христос, истинният наш Бог, по молитвите на своята свята, пречиста майка и на всички свети, да ни помилва и спаси, защото само Той е благ и човеколюбив Бог. Амин. Царю небесни, утешителю, Дух на истината, който си навсякъде всичко изпълваш, съкровище на благата и подателю на живота, дойди и се всели в нас, и очисти ни от всяка нечистота, и спаси благи и нашите души. Слава бесините Богу и на земята, мир между човеците, благоволение. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят хвала на Тебе. Слава бесините Богу и на земята, мир между човеците, благоволение. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят хвала на Тебе. Слава бесините Богу и на земята, мир между човеците, благоволение. Бъди очистен от греховете му, освобождай ме, Господи. Простете ме, Отци. Бог да те прости и помилва, помоли се о нас, Отче свети. Грешни. Ако искат така, възпит, ако искат това, се обликат напълно. Не, така по-добре. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във века на вековете. Мир на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Спасението на нашите души, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За този свят храм, за мира на целия свят, за благосъстоянието на светите Божии църкви и за единението на всички, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Този свят храм и за всички, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За дяконството в Христа, за целия църковен клир и за целия Божи народ, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да им помага Бог и да покори под нозете им всеки враг и противник, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За всеки град и страна и за всички, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помоли. Кирие елейсон. За изобилието на земни плодове и за мирни времена, на Господа да се помоли. Кирие елейсон. За робство и за спасението на всички, на Господа да се помоли. Кирие елейсон. От всяка скръб, гняв, беда и нужда и от всяко зло, на Господа да се помоли. Кирие елейсон.
Спасителю, спасение, по молитвите на Богородица, Спасителю, спасение. Господа да се помолим. Господи, помилуй. Ти народа си благослови наследието си, запази всички членове на Твоята света църква. Освети всички, които обичат благолепието на Твоя свят храм. Ти ги прослави с Твоята божествена сила и не остави нас, които се уповаваме на Тебе. Защото Твоя е властта и Твоя е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във века на вековете. Амин. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. Единородни Сине и Слове Божи, безсмертен Син, и изволи спасения нашего ради, воплотите ся от Светия Богородици и Преснодеви Марии, непреложно во человечи вися. Разни се же Христе Боже, смертия смерть поправи, еди си Светия Троици, прославляеми Отцу и Святому Духу, спаси нас. Мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Твоята благодат. Господи, помилуй. Светата, пречиста, преблагословенна, славната наша Владичица Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един на друг, целия си живот на Христа Бога да отдадем. Амин. Во царстве Твоем помяни нас, Господи, блажени нижним духом, яко Теке царство Амин. Премъдростта да стои пред нея, изправени благоговейно. Преди Те поклонимся и припадем по Христу. Спаси ни, Сине Божий, воскреси из мертвых, поющие Ты. Аллилуйя. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Ти, Боже, святи и крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Внимаваме мир на всички, премъдрост. И на Твоя дух, из посланието на Светия апостол Павел до Галатяни ще се чете. Да внимаваме. Възлюбени, живейте духом и не изпълнявайте прещевките на плътта, защото плътта живее противното на духа, а духът противното на плътта. Те се противят един другиму
за да не правите онова, което бихте пожелали. Ако се водите по дух, вие сте под закон. Делата на плътта са известни. Те са прелюбодейство, блудство, нечистота, разпътство, идолослужение, магии, вражди, свади, ревнувания, гняв, разпи, разногласия, съблазни, ереси, завист, убийства, пиянство, срамни гощавки и други такива. Отнапред ви казвам, както и по-преди ви казвах, че който върши това няма да наследи Царството Божие. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Против такива няма закон. Онези пък, които са Христови, разнали са плътта с страстите и похотите. Ако живеем духом по дух, сме длъжни да постъпваме. Да не бъдем посославени, един другиму да се не дразним, един другиму да се не завиждаме. Възлюбени, ако и да падне човек в някакво прегрешение, вие духовните поправите такъв с дух на кротост, като се пазите да не бъдете и вие изкушени, понасяйте един другиму немощите и така изпълнете закона Христов. Господи, владыко на мой живот, не ми давай дух на безделие, уныние, властолюбие и празднословие. Да, Господи, царю, давай да мижда моите прегрешения и да не осъждам брата си, защото си благословен во веки веков. Амин. Евангелие по евангелиста Матея. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Владико човеколюбче, дай да възсея в сърцата ни нетленната светлина на Твоето богопознание и отвори очите на разума ни за разбиране на Твоето евангелско учение. Вложи в нас и Твоите и страхопочитание към Твоите блажени заповеди, така като потъпчем всички плътски похоти, да водим духовен живот, като мислим и вършим всичко, което да не Тебе благоугодно, защото Ти, Христе Боже, си просветление на нашите души и тела, и това на Тебе въздаваме слава, заедно с Твоя безначален Отец и с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и във века на вековете. Амин. Да внимаваме. Рече Господ, светило на тялото е окото. Затова, ако Твоето око бъде чисто, и цялото Твое тяло ще бъде светло. Ако пък Твоето око бъде лукаво, цялото Твое тяло ще бъде тъмно. И тъй, ако светлината, що е в Тебе, е тъмнина, то колко голяма ще е тъмнината. Никой не може да слугува на двама господари, защото или единия ще намрази, или другия ще обикне, или към единия ще се привърже, и към другия, а другия ще презре. Не можете да служите на Бога и на мамона. Затова казвам ви, не се грижете за душата си, какво да ядете и да пиете, ни за тялото си, ни за тялото си, какво да облечете. Погледнете птиците небесни, че не сеят, нито женат, нито в житници събират, и нашият Отец Небесен ги храни. Не сте ли вие много по-ценни от тях? Пък кой от вас със своята грижа може да прибави към ръста си един лакът? Защо се грижите и за облеклото? Зрете се в полските кринове. Нито предат, не се трудят, но казвам ви, че нито Соломон във всичката си слава не се е облякал тъй, както всеки един от тях. И ако полската трева, която днес има, а утре се хвърля в пещ, Бог тъй облича, колко повече вас, маловерци. И тъй не се грижете и не думайте какво да ядем или какво да пием или какво да облечем, защото всичко това търсят езичниците,
защото вашият небесен Отец знае, че имате нужда от всичко това. Но първо търсете царството на Бога и Неговата правда, и всичко това ще ви се придаде. Слава Тебе, Господи! Слава Първо търсете царството на Бога и Неговата правда, и всичко това ще ви се придаде. Възлюбени, новокръстени сестри. Това е наставлението на църквата към Георги и Теодор, които днес са членове на нашата общност, на нашето тяло, на нашето мистично тяло, църквата. И тези думи от Светото Евангелие идват като наставление към тях, към тяхно житейско ръководство, към техен житейски пътеводител. Защото Христос именно за това ни предупреждава. Именно за това казва: не дейте, защото знае, че ние сме такива, защото знае, че ние се обличаме, защото знае, че стихиите световни много лесно ни обличат подир себе си. Затова и в Евангелието, което се чете на кръщението, 2 пъти се повтаря: учете. Идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух. И като ги учите, още веднъж повтаря, да пазят всичко, що съм ви заповядал. Ето ги Неговите заповеди. Те са да не бъдем по-глупави от птиците небесни, които не се грижат за нищо, а Бог се грижи за тях. Да не бъдем по-глупави от полските цветя, защото дори премъдрият Соломон във всичката си царска пишност не се е облякал като един от тях. И в следващото изречение всички тези красиви кринове, по-красиви от Соломон, той нарича трева. Трева, която изсъхва и повяхва и се изгаря. Така както в 102 псалом Свети цар Давид казва: дните на човека са като трева, като полски цвят, тъй отцъфтява той, понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече го не познава. Именно защото дните ни на този свят са преходни, в тази преходност ние трябва да осмислим вечността. Именно за това е кръщението. Тук да предвкусим вечността. Чрез кръщението ние ставаме общност на Христовата църква, която е и на небето, и на земята, която е и човешка, и божествена. И предвкусвайки, ние, свършвайки земния ни път, продължаваме по същия път, по който сме вървяли през живота си. Накъдето сме се запътили, с други думи, накъдето сме се запътили през живота си, там ще стигнем края на краищата. По който път, както сега, като пътувахме насам, шофьора нагласи на GPS-а Сяно, дойдохме в Сяно. Ако беше нагласил Ямбол, щяхме да отидем в Ямбол. Накъдето сме се запътили? Ето, ние сме се запътили към Царството Божие. Дай Боже да вървим вярно по пътя, да спазваме пътя и въпреки неблагоприятните метеорологични и климатични условия, да стигнем до целта, към която сме се запътили. Защото винаги има неблагоприятни условия, винаги има спънки. Гладък е пътя, сам Христос е казал. Гладък е пътя, който извежда към гибел. Пътя, който води към Царството Божие, към правдата, е труден. Като че ли е по-лесно да бъдеш егоист, затова мнозина изповядват идеологията на егоизма. По-лесно да бъдеш себелюбец, само за себе си да се грижиш, само за себе си да мислиш. Казвам като че ли, защото в край на краищата това не е вярно. Не е по-лесно. Като че ли е по-трудно да вървим по Божия път, но когато вървим с любов, този път е изпълнен с такава огромна радост, че не се забелязват трудностите. Както винаги давам този пример, като бяхме с отец Георги, с отец Добромир на Атон, как отивайки по един път към манастир, където разбойниците го изпонаранили и покрай който минал един, минал втори и не му обърнал никакво внимание, докато най-накрая един презрян чужденец
еретик, сектант се намерил да му превърже раните с елей, с вино и с любов. Затова Бог ни е събрал в общност, да се подкрепим, да си превързваме раните, да си лекуваме раните на телата и на душите, защото всички сме изпоранени, защото всички сме слаби и немощни, защото всички сме по-глупави и от птиците небесни и от полската трева. И въпреки, че Господ ни казва, не дейте тъй, ние все така мислим какво да едем и какво да облечем. Нека това наставление, с което църквата се обръща към Георги и към Теодор, нека един друг да се подкрепяме, за да вървим заедно, подкрепяйки се по пътя, който извежда в Божието царство, по славния път, който води към Бога. Амин. Амин. Да речем всичко, цялата си душа и сърце, и целия си. Отложим За предложените свети дарове на Господа да се помолим. Господи, милуй. Боже, Боже наш, който за храна на целия свят изпрати небесния хляб, нашия Господ и Бог Исус Христос, Спасителя, Избавителя и Благодетеля, който ни благослави и освещава. Сам Ти благослови това предложение и го приеми над небесния Твой жертвеник. Помини като благ и човеколюбец тези, които го принесоха и уния, за които е принесено, и нас запази неосъдени в свещенодействието на Твоите божествени тайни, защото се свети и прослави пречестното и великославно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и в века на вековете. Амин. Благочестивия православен народ, управляващия Син Христ и Христолюбивото воинство, да помене Господ в своето царство, сега и винаги в века на вековете. Амин. Високо преосвещение наш митрополит Неофит и цялото Христа наше братство, да помене Господ в своето царство, сега и винаги в века на вековете. Амин. Всичко от века починали, да помене Господ в своето царство, сега и винаги в века на вековете. Амин. Благоукрасителите, предстоятеля, тази света обител, всички брати и сестри, вас и всички благочести православни християни, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги в века на вековете. Амин.
Господи, помилуй. Избавени от всяка скръб, гняв, беда и нужда и от всяко зло на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Спаси, помилуй и запази Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй. Целият да преминем съвършенно, свято, мирно и безгрешно от Господа проси. Подай, Господи. На всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Ева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, съборна и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да стоим благоговейно, да стоим със страх Божий, да внимаваме, за да принесем мир, светото възношение. Милост, мира, жертво хваления. Любовта на нашия Господ Исус Христос и любовта на Бога и Отца и общението на Светия Дух да бъдат с всички вас. И с духом Твоим. Сърцата си горе. Имаме ко Господу. Им на Господа. Достойно и праведно ест. Справедливо е да Те възпяваме, Господи, да Те благославяме, да Те хвалим, да Ти благодарим, да Ти се покланяме на всяко място на Твоето владичество, защото Ти си Бог неизказан, несъдим, невидим, непостижим, който вечно съществуваш и винаги си един и същ. Ти единородният Твой Син и Светия Твой Дух. Ти си ни привел от небитие в битие и падналите пак се въздигна и не си престанал да вършиш всичко, докато не ни възведе на небето и дари Твоето бъдещо царство. За всичко това благодарим на Тебе и на единородния Твой Син и на Светия Твой Дух, за всички сторени за нас видими и невидими благодеяния, които знаем и които не знаем. Благодарим Ти за тази служба, която благоволи да приемеш от нашите ръце. Макар пред Тебе да стоят хиляди ангели, безброй ангели, херувими и серафими, честокрили, многоки, пернати, които летят високо и пеят, възкликват, възгласят победната песен, като казва: Свят, свят, свят Господ Саваоф, изпълнен небо и земля слави Твоя. Осана вишни, благословен
пресвят Ти и единородният Твой Син, Светия Твой Дух, свят и пресвят си, великолепна е Твоята слава, защото Ти тъй си възлюбил Твоя свят, че удари Своя единороден Син, да всеки, който повярва в Него, да не погине, но да има вечен живот. И Той като дойде и като изпълни всичко промислено за нас, в нощта, в която беше предаван, или по-точно сам себе си предаваше за живота на света, взе в своите святи, пречисти и непорочни ръце хляба, благодари, благодемете, яще, това е моето тяло, което за вас се преломява, за опрощаване на грехове. След вечерята взе също и чашата, като каза, пийте от нея всички. Това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. Амин. И тъй, като възпоменаваме тази спасителна заповед и всичко извършено за нас, кръста, гроба, тридневното възкресение, възнасянето на небесата, сядането от дясно на Отца и славното второ пришествие, тези Твои свети дарове, от всичко, което е Твое, на Тебе, Господи, принасяме за всички и за всичко. Тебе поем, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, и молим Ти ся, Боже наш. Още Ти принасяме тази словесна и безкръвна служба и просим, и молим, и умоляваме. Изпрати Светия Твой Дух над нас и над тези предложени дарове и направи този хляб наистина драгоценно тяло на Твоя Христос. Амин. А това, което е тази чаша, драгоценна кръв на Твоя Христос. Амин. Като ги претвориш чрез Твоя Свети Дух. Амин. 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 На много лета. За да бъдат на тези, които се причастяват с тях, за бодрост на душата, за опрощаване на грехове, за приобщаване със Светия Твой Дух, за наследяване небесното царство, за дързновение пред Тебе, а не за съд или за осъждане. Още Ти принасяме тази словесна служба за починалите във вяра, правоци, отци, патриарси, пророци, апостоли, проповедници, евангелисти, мъченици, изповедници, въздържници и за всеки праведен дух, завършил във вяра. И особено за пресветата, пречиста, преблагословена, славната наша владичица, Богородица и всякога Дева Мария. Достойно е всяко истинно, блажите Тя, Богородицо, Христо блаженою и пренепорочною, и Матер Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без изменения
молим, помини Господи, всяко православно епископство, което верно преподава словото на Твоята истина, всяко пресвитерство, дяконство на Христа, целият свещен чеж. Още ти пренася на тази словесна служба за целия свят, за светата съборни апостолски служители, всички, които ти явяват дай честен живот, за благочестие и благославен народ, да управляващия съм ти, да Христос и Твоята храним, Господи, мирно управление. И ние при тяхното спокойствие, да преживеем тих и спокоен живот от всяко благочестие и честност. Помини Господи тази света обител и всеки град, село и страна и всички, които в сфера живеят в тях. Помини Господи плаващите, пътуващите, боледуващите, страдащите, пленените и ги спаси. Помини Господи дарителите и добротворците, Твоите свети църкви, и всички, които спомнят за бедните. Войни, седни, устай с едно сърце, да славим и възпяваме пречестното и великославно Твое име, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във века на вековете. Амин. Стана великия наш Бог и Спасител Исус Христос с всички вас. И с Твоя дух. Всички свети и пак с мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Сините и осветени свети дарове. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Приеми нашия човеколюбив Господ в своя свят над небесен жертвеник като духовно благоухание и да ни изпрати божествената благодат и дара на Светия Дух. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Просихме единство на вярата и общение със Светия Дух. Нека сами себе си един на друг и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи! Любче поверяваме целия си живот и надежда и просим, и молим, и умоляваме, удостойни да се причастим с небесните и страшни Твои тайни на тази свещена и духовна трапеза, с чиста съвест за опрощаване на греховете, за прошка на съгрешеният, за общение със Светия Дух, за наследяване небесното царство, за дързновение пред Тебе, а не за съд или за осъждане. И удостойни, Владико, с дързновение, неусъдно да се осмеляваме да призваваме Тебе, Небесния Бог Отец, и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое е царството и силата и славата с единородния Твой Син и с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и във века на вековете. Амин. На всички и на Твоя дух. Да преклоним глави пред Господа. Тебе, Господи! Небесни, Съдът, който с Твоята неизмерима сила си създал всичко и по множеството Твоя милост и всичко си привел на битие в битие, сам, Владико, погледни милостиво от небето на тези, които са преклонили главите си пред Тебе, защото не ги преклониха пред главите, но пред Тебе, великия Бог. Ти, Владико, направи така, че предложените дарове да бъдат за всички ни за добра, всеки му според неговата нужда. Плаващите съпровождай, пътуващите съпътствай, боледуващите изцели, лекари на душите и телата, чрез благодатта и щедростите и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, заедно с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и във века на вековете. Амин. Боже наш, погледни от Твоето свето жилище от престола на славата на Твоето царство и дойди за да ни осветиш. Ти, който горе седиш с Отца и Дух с нас, невидимо пребиваваш, и достойни с Твоята мощна ръка да ни преподадеш Твоето пречисто тяло и драгоценна кръв и чрез нас на всички люди. Амин. Да внимаваме светинята за святите. Един свят, един Господ, Исус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Тогава се разделя агнецът Божий, който е раздробен и неразделен, всякога яден, но никога не свършваш,
но освещаваш тези, които се причастяват. Амин. Боже, бъди милостив към нас и ни благослови, осветли ни с лицето си, за да познаят на земята Твоя път, у всички народи Твоето спасение, да Те възхвалят народите Божи, да Те възхвалят всички народи, да се веселят и да се радват племената, защото Ти съдиш народите справедливо и на земята управляваш племената. Да Те възхвалят народите Божи, да Те възхвалят всички народи. Земята даде своя плод, да ни благослови Бог, нашият Бог, да ни благослови Бог и да се обоят от Него всички земни краища. Да се дигне Бог и да се разпръснат враговете Му и да бягат от лицето Му, които го мразят. Разнеси ги, както седим разнася, както си топивосък от огън, тъй и нечестивците да загинат от лицето Божие, а праведниците да се развеселят, да се зарадват пред Бога и да възтържествуват в радост. Пейте нашему Богу, пейте на Неговото име, превъзнасяйте оногова, който шества по небесата от името Му. Името Му е Господ и радвайте се пред лицето Му. Светлейшая
Със страх Божий, вяра и любов пристъпете. Благословен градино имя Господне, о Господи, яви се нам. Причастява се с пречестното свято тяло и кръв на нашия Господ и Спасител. Христово приемете и своята пред смърт пието вкусете. Алилуя, Аз ви гърмя на всяка. Павло Владимир, заповядайте към него да помагате. Не. За снимката става дума. Ако нищо не е станало, аз сега сме да се набутам. Не, само за снимка, иначе няма помагате. Основно кой се носи? Благодаря. Дай Боже всеки ден. Всеки ден не работи и да варите. Аз ти ви го Чак всеки ден? Всеки ден. Ресторан ли сте? Малко го изправя. От нас загнетите, от вас се работи прането. Отец Степан бие камбаната. Да. Айде, ако обичате, Да. Но пак е тежко. Така, пристигнахме вече в манастира. Очакваме дъжда да намалее, за да може да се приберем.